Вие сте с борсовата информация. След неубедителното начало в първия работен ден от 2022 година, ден по-късно сесиите в Чикаго и Париж приключиха изцяло на зелено. Пшеницата отвъд океана почти успя да компенсира загубата от понеделник, връщайки се отново от цената от преди нова година. Причината за поскъпването е недостатъчната почвена влага в голяма част от засетите площи, което накара експертите от земеделското ведомство във Вашингтон да определят 25% от зимната пшеница като в лошо или много лошо състояние. В същото време мартенската соя се издигна до най-високото си ниво за последните 5 месеца, подкрепена от нестихващите притеснения заради сухото време в Бразилия и Аржентина. От това се възползва и рапицата в Париж, която за няколко минути изпробва ниво над 800 евро, но не успя да се задържи. Ето и подробностите. Отвъд океана пшеницата добави 12 цента до 7 долара и 70 за бушел. При курс на еврото от 1 долар и 12 цента, това прави 250 и 38 евро за тон. Във френската столица хлебното зърно от мартинския контракт поскъпна с 5 евро и 25 до 279 и 25 за тон, като при малко над 24 000 сделки бяха изтъргувани фьючерси за повече от 1 и 200 000 тона. Цената на американската царевица със срок на доставка през март се покачи с 20 цента и четвърт до 609 и 50 за бушел, т.е. 212 и 37 евро за тон. При европейската царевица сесията на същия контракт приключи с печалба от 4 евро до 247 и 50 за тон. Продажбите тук бяха в размер на 38 000 тона. С 34 цента и 3 четвърти до 1378 и 75 за бушел се покачи котировката на януарската соя в Чикаго. Това са 448 и 32 евро за тон. Мартенският контракт поскъпна с 34 цента и четвърт до 1389 и 75 за бушел, респективно 451 и 90 евро за тон. В същото време при продажбата на 184 000 тона, рапицата във френската столица поскъпна с 17 до 788 и 25 евро за тон.